И здравейте хора, добре, аз съм Мак и днес ще направим малко видео за Facebook. Трябва да съм в Facebook. Не съм пипал сигурно вече една година и трябва да променя всичко. Виждате, това скрина вече доста време. Така, виждате, тук има много. Доста време съм правил. Това ми. Доста време съм правил снимки, видео и видеа. Тук не съм правил нито на видео, тук по време на стрим. Здравейте, това ще бъде моето първо страница в Facebook. Ще пращам много снимки, клипове. Аз съм също ютубър. Харесате страницата и се абонирайте. И харесайте в YouTube. Да, писа много хубаво. Тук съм правил някакви снимки. И така. Тук ще променя снимките, ще променя две снимки. И след това тук ще правят някои снимки. Да, хора, това е общото. От тук някакво оцеляване. Последното ми например 13 октомври 2016. Октомври, забележете. И да имам едно лайкче. И да, това е в видеото. Само такова. Вече ще можете да гледате Facebook страницата за Max 977, ако не знаете. И да, това клипче беше просто за да ви покажа страницата ми. Ще апдейтна и ще направя сигурно ново видео, ако липкне, ще я видите. И да, благодаря, че гледахте този видео, надявам се хареса, ако това може да го изхаресите. И ще видим на друг епизод, може би. Чао, чао!